Здравейте, добре дошли в канала ми. Днес ще ви покажа как да изкарваме пари от интернет чрез попълване на анкети. Нека да започваме. Първо трябва да се регистрирате от линка в описанието. След регистрацията трябва да попълнете допълнителни данни в профила си, за да ви дават повече анкети за повече печалба. Тук ще ви излизат анкети с точки, които можете да попълнете. Аз нямам, защото вече съм ги направил. Има бонус информация, останете до края на видеото. Тук можете да заявите тегляне чрез PayPal, Skrill и други. Минималната заявка за тегляне е 1000 точки, 10 евро. Бонус информация. Можете да изкарвате точки докато играете игри, чрез телефон или таблет, Android или iOS. Когато си изтегляте някоя игра, прочетете внимателно описанието, което приложението ви дава. Задължително теглете от линка, което приложението ви дава. Ако не изтеглите играта от линка, което приложението ви дава, няма да ви се изплатят точките. Не използвайте адблокери. При използване на адблокър пак няма да ви се изплатят точките. Можете също така да печелите точки, като поканите приятел чрез вашият линк. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Ударете по един лайк и се абонирайте за канала ми за подобни видеа.